Здравейте! Започва борсовата информация на AgroTV. Аз съм Валери Станев. В резултат на слабия износ на пшеница, царевица и соя, цените на трите суровини в Чикаго тръгнаха надолу. Незадоволителни са и експортните данни от Европейския съюз малко преди изтичането на мартинските контракти. Дали тенденцията към поевтиняване ще се запази и през следващия месец, все още не е ясно, тъй като през последните две седмици Китай не е осъществил нито една поръчка. Причините са новогодишните празненства в Народната република, по време на които външно-търговската дейност почти замира. Против предположенията за спад на цените говорят и метеорологичните данни от Южна Америка. В Аржентина се опасяват от суша, която би могла да доведе до по-малки добиви, а в Бразилия прибирането на реколтата от соя продължава да изостава. Ето и подробностите. Мартинската пшеница в Чикаго загуби 8 цента и половина до 671,75 за бушел. При курс на еврото от 1 долар и 21 цента, това са 203,13 евро за тон. В Париж пшеницата от майския контракт поевтиня с 1,25 евро до 231,50 за тон, въпреки че при повече от 26 000 сделки бяха изтъргувани над 1,3 милиона тона. С 4 цента и половина до 554,75 за бушел падна цената на американската царевица. Това са 179,76 евро за тон. Малък минус от половин евро записа и юнският контракт на европейската царевица. След продажбата на 48 000 тона цената му падна до 220,75 евро за тон. Отвъд океана соята поевтиня са 17 цента и 3 четвърти до 14 долара и 6 цента за бушел или 425,16 евро за тон. В същото време рапицата устремено върви в обратната посока. Майският и контракт добави 3 евро и 75 до 488,25 евро за тон. Тук продажбите бяха в размер на 321 000 тона. Това беше всичко от борсовата ни информация. Останете с програмата на AgroTV.